Докато гледате това видео се дръжте да не паднете. Илиоменат ли е 100 кила? Нека разберем. 100 кила е роден във Варна. 100 кила има песен фараон. Фараоните идват от Египет. Подозрително, нека свържем Варна и Египет на картата. Просто права линия, фалшива тревога. Да се върнем към Египет. С коя фигура е известен Египет? Точно така, правоъгълникът. Правоъгълникът на тази снимка е ограден с жълто. Знаете ли кое още е жълто? Да, жълтият цвят. Бананите имат жълт цвят. На тази снимка 100 кила яде банан. Банан се римува с Абу Салман. Абу Салман е член на ислямска държава. Случайност. Да, ама не. Участва ли килцата в най-опасната терористична организация? Под опасност ли е нашата държава? Нека влезем по-надълбоко. 100 кила 1 плюс 0 плюс 0 равно 1. Първите три букви в името на 100 кила са цифри 3 минус 1 равно 2, но истинското име на 100 кила е Явор Енатлиев. В първите две букви на Явор Енатлиев има две букви, втората буква в азбуката е Б. Багдад започва с Б. Ислямска държава идват от Багдад. Случайност. Да, ама не. Но как Багдад ще ни докаже, че килата майка е Илиоменати? Нека свържим Багдад с Варна и Египет на нашата карта. Охо-хо-хо. Триъгълникът на Илиоменати пасва перфектно. 100 кила Илиоменат, потвърдено.